Здравейте, колеги! Аз съм Наталия Тулу, ще ръководя отдел човешки ресурси в GP Group. Отделът ни се грижи за над 700 служители. Организацията ни е една от най-големите строителни компании в България. Има много мащабни, интересни и обществено значими проекти в нашата страна. Намирате ме в момента на работното ми място, в нашия офис. Искам да поздравя всички вас с професионалния ни празник. Желая успех в нашата нелесна, но толкова необходима работа. Само преди 2 месеца не се налагаше дори да се замисляме да променяме начина на работата ни, но разпространението на вируса се отрази на общо приетите процеси на всички ни. Искам да споделя какъв е отговорът на GP Group на създалата се ситуация. Той бе фокусиран в 3 ключови области – хората ни, проектите ни и оперативното им изпълнение. Отдел човешки ресурси бе най-отпред в разработването на новата система за функциониране на екипите ни и опазването на здравето на хората, разбира се. Ситуацията ни наложи експресно да изберем най-оптималните средства за комуникация между екипите, да намерим начин как дистанционно да определяме представенето на нашите служители, да предложим на менеджмента практики за управление на екипи при дистанционна работа. Предизвикателството за GP Group бе, че никога допреди пандемията не бяхме ползвали опция за работа от вкъщи, но ние успяхме буквално за дни да организираме всички процеси на работа така, че това да не повлияе върху общия процес на компанията ни. Както всички вие, предполагам, ние ползвахме онлайн технологии за взаимодействие при дистанционна работа, съветвахме служителите ни как да организират работното място от дома, без да загубят продуктивността и ефективността си на работата си. Предложихме инструменти на менеджмента за управление на екипите им на разстояние, нещо, което според мен се оказа много полезно. Намалихме количеството на задължителни процедури при документооборота. За отдалечената комуникация от изключителна помощ ни бе приложението GP News, което се превърна така в своеобразна платформа за споделяне на информация за нашите служители. В приложението публикувахме статии и препоръки, свързани с COVID-19. Важното също беше да се погрижим за психическото и физическото здраве на нашите служители. Всеки член на екипа ни, който се чувстваше напрегнат, притеснен, който изпитваше страх за бъдещето си, страх от само изолацията, можеше да се обади, да се запише на уебинар на тема управление на емоциите, подготвен от NLP България, за което им благодарим много. Помислихме и за децата на GP Group. На служителите бяха предоставени забавна и полезна книга за деца «Моят герой се ти. Как децата могат да се борят с COVID-19». Аз лично я изчетох с моите деца. Изключително интересна книга и полезна според мен. Препоръчвам ви я. За тинейджерите имаше наръчник против скуката. Също така има доста добри отзиви и за този наръчник. Обърнахме специално внимание на явлението дистанционно обучение за деца от вкъщи. Предоставихме полезни материали, забавления и уроци за деца под карантина. Оказа се доста голямо предизвикателство за работещи родители да обърнат внимание на децата си, да се читаят работното място и учебния процес в едно пространство. Но всички се справихме, някои деца вече завършват, така че добре са нещата в тази насока. Знаете ли, аз твърдо вярвам, работодател, който създава култура на загриженост един към друг, ще се справи с последиците от тази криза. Колеги, искам да ви задам така един въпрос. Какво успяхме да научим ние, HR-ите, като вземем предвид предизвикателството на 2020 година? Аз отговарям за нашия екип. Ние видяхме, че си оставаме дясната ръка на работодателя. Нашия стрес-тест показва каква е реалната роля на HR-а в организацията ни, колко са стабилни процесите в нашата организация, колко е гъвкава нашата компания. Надявам се, че и при вас е така. Искам да благодаря на Българската асоциация за управление на хора, за поканата на GP Group да сподели идеите си. Още веднъж, честит празник, колеги! Пожелавам ви всички да бъдете много здрави и много да се пазите. Благодаря!